Какво става, хора? Аз съм Кики. Това е пети епизод на Атако да питим. Да, първо да почнем с промените. То не, че промени, ама имам доста диаманти. Да ви ги покажа само. До сега бях в мината за обсидиан, защото в този епизод ще се занимаваме с този мод. Enchanted Portal Smooth 2, двойката, да. С него се занимаваме. Basic. Аха. Ясно. Така, за начало с промените, по ще ви покажа вкъща. Първо по селото, патеките ги направих е така, защото по ми харесват. До тук стигнах, трябва да продължа една там до края. Тук покрай кланеца да се оправя, да махна тия две дървета, да продължа насам. Тук само съм го разчистил. Тук не знам точно как ще се оправя между тая къща и тук, ама... Това не е ваш проблем. А, мой. Та храсти вече има и тук, защото тук вече... Не мога да се виждат прозорците, тук се растат. Това не ми харесва как седи. Тук малко поразчистих, защото имаше... Трева и глупости, е тук мисля, че имаше. И да, сега промените по къщата. Тук няма горе. Но тук продължава надолу и на стълбище. Като за начало... Ето тук си го направих така, да мога да си бера малбери. Да. Да. Тук има прозорче. Защото просто не знаех какво да направя. Настоеше малко тъпичко и направих прозорче. Да. Малко тъпичко, защото гледа точно към вратата на предната къща на Хоспрай. Та ето го долния етаж. Той е готов. Мога да се ползва. Светло е. Той съм го затворил обаче, защото долу е твърде тъмно. Трябва да го света. Мога да спалнат мове, въпреки че съм на peaceful, ама все пак вече трябва да си намира някой по-стабилен източник на храна. И... вече да минавам на път висока трудност. Да. А преди да почнем същинската част на клипа, искам да покажа това. Май че беше с биофосил. Да разчиста тука. Бум! Вижте колко е яко! Виждате ли просто колко е готино? Всеки път му спадне различно. Бум. Какво си ти? Ти да не е да плуваш. Сигурно. Пак такова. Пак си ти, не си интересен. Пак си ти. Ехе, къде фръкна, бе? Тя готина, може да си направим някакъв музей. Нещо такова. Яко ще стане. Оф, и ти ли вече, бе? Не може ли да взем? Мога, естествено. Така. Да, вече същинската част на клипа. Първо ще трябва да идваме до недъра, да вземе малко голстоун. По принцип извън кадър. Се пуснах на Easy, бих малко Ender Mini, взех няколко Ender Pearl, защото ще ми трябва за мода и пак се върнах Peaceful, защото ще умра иначе. Аз не искам да правя такива глупости. Та, този портал временно ще бъде тук, разбира се. Защото, нали ще направим друг, който ще е вътре в къщата. Може дори да направим система от портали. Към сега ще ми трябва флинт, който не знам дали ми би трябвало да имам. Ако няма, ще си взема лесно. Колкото виждам няма. Ето едно. Така.
отиваме в недра. Да не... не запаля къща съм. Блюп. Тук има... А, не това така. Всъщност не е, бе. Няма значение. Аз сега си му ще лагва тук като дженерейт на уралда. Пъч ще е малко гадно. Все пак да изчакаме. Ето, тук му се канах да спре да изчакам. А, не. О! А, тук що е такъв портал, бе? Чизълт. Бас якото. Е, те са готини. Аз ще си взема малко. Те може да се правят яки декорации. А, това по-шило. Взим. Да, да си дойме на същинската част, да идухме за голсо. А, колко недарак. Мале. О, а, това от голсо. След като направим мода, т.е. след като направим... обясна малко за мода, ще се моткаме малко из недъра. Дано да ви интересно, ще ми е интересно доста. Та, 15 мисля, че ще ми е достатъчно. Та, но по-гадно... по-гадно место му жали да ни спална. После ще... абе, после ще разлучвам. Там. Сега. Мисля, че обаче... този... а, обсидиан 10, това ще стигне, ще стигне. Значи, първо, искам един портал вътре в къща. Не знам точно къде. То може да си го направя колкото си искам голям. За тази цел, мисля да е тук на стената. Не знам точно къде. Може би е и тук. И тук ще падне, ще съвпадне точно. Сега правим ето така. Толкова ще е голям портал, тук долу не слагаме нищо, защото ще ми трябва ето това. Портал Modifier. Нещо такова. Да, той се прави лесно. Ето за това ми трябваше голстон. Значи сега като за начало ми трябва такава златна запалка да арчим. Да. Да, трябва ми тя. Да, в момента не мисля какво говоря, така че не ме слушате. Така, едно от нещата е готово. Окей си, ето те. Добре. Бум, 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 бум. Хоп. Желязо, редстоун. Диамант, индра перла, която трябва да е тук някъде. Ето. Бум. Мисля, че ще ми трябва обаче още обсидиан. Това слага ето така. Ако го сложите така, е това... Най, да речем, е това е направо да ви покажа. То пък се чупи бавно. И да не ми го даде, защото... Аха. Значи, према, ако го поставите така, ето как ще изглежда. Мене не ми трябва в случая така, така че... да си го върна по стария начин. Че... о, сори за това, ако го чухте, обаче някой многофрен се е стил да си сече дървата. Да. Тъпи хора насекъде. В 11 часа сутринта. А, просто са гениални. И сега за да го запалиме, мисля, че с тази запалка няма да стане. Ли? Значи ми трябва... то не е златна даже. Ами... добре, светещо запалка, то звучи странно просто. А, трябва ми и в
флинт. Да, по-добре така. Вероятно с това трябва да стане. Сега. Бум. Да, стана. Сега. Оня портал дънка, може да го махнем. Така. Да, мога да има и апгрейди за портала. Айде. Има апгрейди за портала. Случай аз го махам, той ще, ще ми трябва обсидиана. И мисля, като го махна да се върна. Да, това ще направя. Айде. Така, върнахме се. Всъщност трябва да сме горе. Сега. Аз искам си направя е този апгрейд, който още ми трябва такова. А, друг начин няма ли? Червено и синьо. Аз червено не знам дали имам. Мисля, че нямам. What the fuck, това зеленото, откъде го имам? Не знам. В първо ще спа. А, да. И после ще хода на търсене на червеница тя. Да си направя това. Пепра лесен. То ми трябва за храната, растика за него. Или ако не мога да намеря, ще трябва да си направя пулверайзър. Не, ще успея, ще успея. Ето за ендермена. Зомби убих такова. Оф. Не. Малко. Ти какво правиш? Пърпо, ето е. Много съм бърза. Ама ми трябва захарна тръстик. Аз така като гледам по брега, толкова много има. Но ще трябва намера. Извинявам се, ама... вещици, така че не ми се ходи на там. Въпреки че съм написал динозавра, аз идвах наскоро. Мисля, че е пораснал. Напротив, не е. Но къде за Бога има захарна тръстика? Ще е там отвъд планина, там може би ще има. Да, но има. Ако няма... Sad face. Sad face. Къде ще намеря? Ти сериозно? Никъде ли няма? Ще пообиколя малко и ще се върна, защото клипът стане твърде дълъг. Ай. След като намерих си засадих тук. Да. Беше дълго търсене. Сега трябва да направим хартия. Която... Направим сега. Ето, само ми трябва Dimensional Upgrade. Сега, трябва ми това. Purple, нали? Да. Само ми трябва Gold. Който имам. Бум. Тук има ли нещо? Нищо нямам. Просто
Значи сега цъкам Shift и върху това. То автоматично ще ми даде. Ще направя това за всеки случай. Сега ще ми трябва Dimensional. Сега. Всъщност ме ще ми трябва и това. За в бъдеще. Да. Аха, разбрах, да. Стис. Сега Dimensional. Аз нямам ендерпели в мен. Голд ли ще ми трябва? Да, мамка. Ще трябва печеме. Аз да видя след снежната буря как е селото. Има хора, живи са. Кихнах. Да, това прасе ме кефи. Мотъв кваташък. Помежду другото, намерих нови шапки. Не трога. Обаче трябва стана Мимоут. Да. Аз мод. Станах ли? Да. Трол не. Тая е много яка. Или па е тая. Тая ще остава. Баспич. Траста ме насекъде сте. Те храсти просто ни отрабаваме от тях. Съм един вечер. Овто си остава тя работни. Так ние купах я намерих. Не си чудите. Супер! Dimensional, нали? Да. Сега. Dimensional. За да го поставите и да апгрейдните портала. Трябва... Не, първо да обясна какво прави. Значи то си пише. Позволява да се пътува в всички светове. Примерно Nether свят, Enda, Twilight-а. Мисля, че и Twilight-а ми има. Не съм сигурен за Twilight-а, ама... Все пак. Пример, тук има портал и в Enda има портал. Като мина през това, директно ще ме спавне в Enda, но трябва портала да има ето този апгрейд. И позволява да се пътува в един и същ свят. Примерно, ако сложи този апгрейд, и то си има нещо като... Не знам аз как да го обясня. Кодове да го речем. Да. Не знам точно как работи, не съм сигурен, но мисля, че е така някакси. Значи да речеме, там е Emerald портал и тук е Emerald портал. В смисъл кода е Emerald. Минавам през портала и се спамвам в тази къща. Ако примерно там е диамант и там е диамант, ще мина през портала и там се спамвам. И е така. Ама защо трябва да имат портали и естествено апгрейдите. Да. Сега как да го сложите? Цъкате с десен бутон върху това. И хоп. Ако се опитате да го вземете и да го сложите тук, няма да стане. Ето. Ако се опитате, не може. Ето аз опитвам в момента не става. Трябва да вземете и е така. Да, ето го. Сега. Тук само да напиша нещо така. Фасадата. Тук Twickness, това е Full Block, означава само 4 обаче. Прачки нямам ли? Точно. Трябва да направя един левер на мозъци. Да, може да включвам и изключвам портала или просто го рестартирам. Да, сега ще видите какво е Full Block. Виждате тук как е? Сега виждате, че е Full Block. Обаче, ако смена... Искам да е 1 тик. Ще бъде с 1 тик. Ако искам... Тикър. Ще
ще бъде по-дебел. Ако искам да е full block, full mass, искам да е нормално, така че... Да. У, защо спряваме? Вероятно ще трябва да запаля. Сега, ако влязна тука... Не знам къде ще е вероятно в недъра, ама... Не! Не трябваше. Оф, малко се прецаках. Чай, сега ще моля се върна през моя портал, защото... А, супер! О. Сега... Вероятно това портал ще трябва да го преместиме. Защото тук ще пречи или... Да обърна стълбището. Вероятно ще обърнем стълбището, защото тук ще сложа едно нещо, което ще пречи с кое натам. Ще трябва да обърнем стълбището, това по-натам. А сега... Това ще трябва да го изпробваме. Ето тук Click to Set Network. Значи това е нещо като парола. Както казах, прямо можеш да бъде диамант. И отцепт. Само ето е диамант. Сега, ако ще ми трябва втори портал, което означава, че ми трябва повече обсидиан. Всъщност искам да знам как се прави. Мултен обсидиан. Друго нещо няма ли, бе? И верно ли трябва, ще трябва хубава още, за още обсидиан. Добре, няма да го тествам. Ще направя е това. Значи два диаманта. Емералд. Вероятно редстоун, който го имам. Имам. Сега. Не бе. Кадил девайс. Това се поставя точно до порта, право. Тук или тук, го сложа тук. Ще това стълби се да обръщам и ще ми отвори доста работа. Това е просто по-лесно. Да, тук. Слагаме го тук. И сега. Аз смея, че ще трябва да правя втори. Да, ще трябва да правя втори. Защото и за недъра ще трябва един. Така. Да. Бум. Сега... Ще го щупа това. Вероятно трябва да ми го върне. Много остава така. Отцепт. Разбрах сега. Тук ще трябва да имам по-какво ще трябва да идеме в недъра. Could not find a linked portal. Да, значи ще трябва да го махна, да идваме в недъра. Ти верно. Cancel. Аз към аз също колко си искам, но... Не моли се махат. Трябва... Redstone Control. Да. Оф, не моля те махна. А, много добре. Цепи. А, е сега. Значи, да. Но това ми не трябваше. Сега... Ще даме тук, ще поставим това тук. Нищо няма в него сега. Но... Ще
трябва... Още едно е така за него, ще ми трябва още едно обсидиан. Кофти. Не свършиха ендърперлите. Ех, значи. Верно ли свършиха ендърперлите? Да. Не мога ли се направят по някакъв начин? Не могат. Просто не могат. Ще трябва да се бия с такива гадове и ще се върна като опратва. И май, че няма ни остане време за разходка в Недър, защото клипа става твърде дълъг. Връщам се след малко. О, беше трудно, до сега се бих. А, и съм Ендърмен. А, имаше в... А, ето го. Вероятно... О... Как да се сменя в... Той е дето отстрани. Не знам си там. Убих два ендърмена. Даже... Три ендърмена. Пусна една ендърперо. Много се радвам. Сътра продължиме с работата. Да. Но да е много готин. Струваше си усилията до сега. А, го казах, че трябваше да направим... Тук гледах как не мога да се направи, естествено. Enchanted. Е, това ще трябва. Диамант, желязо. О, ще ми трябва още една такава запалка. В мен флинта ми замина. Не, диамант не. И едно... Обсидиан нямам. Ама ти сериозно? Оф, секунда. Така, взехме. Сега се връщаме. Да, обаче пътя назад как беше. Отсам. Нали отсам, не отсам. Спомням си го. Беше насам. После... Натам. После не натам, насам. После насам. То логично. И излизаме тук. Но то не е тук. Също? А, ето. А, не, не, че. О, а, а, ето. Да. Ето. Казах ви, знам си пътя. Да, след като взехме обсидиана, сега вече трябва да има дали ще работи. Вероятно, трябва да работи, защото не виждам друг вариант. А, да. Какво нямам? Обсидиана го имам, това го имам. Ендър перла имам. О, започи... О, не, не искам да чиствам. Това тука, това тука, това тука, това тука, нали така? Всъщност обратното. Ми, запалката тук. Е! Що ми не даш, бе? Сега, след като можеме... Трябва да... Това... Не, всъщност, е това ще чупам. Е това. Щото по-ми харесва. Чум, трябва да сложим... О, не бе. Позна трябва да сложим и Dimensional Upgrade. Всъщност, дали сега ще трябва да го сложим? Това ще бъде... Не.
ще бъде лава. Цепта, това ще бъде... Ох. Мамка му.
следващия епизод, защото този направо не го разбирам. Нещо не правя като хората 100 на 100. Ама ще го разбера. Ще го разбера. Се разкарай за Бога! What the fuck, да? Брейнсли, какво му се правил те? What the fuck? А връщам се следващия епизод. Да, следващия не са. Следващия ще оправим така, като за начало това са първите неща, които трябва да знаете.